Българската православна църква тачи паметта и припомня живота и делото на света преподобна Петка Параскева на 14 октомври. Народното название на празника е Петков ден. Света преподобна Параскева Българска е една от най-прославяните и почитани светици в целия православен свят. Нейното житие разказва, че тя е живяла през 11 век, родното й място е било град Епиват. Въздигането на посмъртната слава на света Параскева е свързано с българското царство. Мощите на преподобната Петка били пренесени от Епиват в Търново през 1238 година, по времето на цар Иван Асен II. В Търново светите мощи останали до 1393 година, когато българската столица пада под турско робство. След това били пренесени в свободния още Бдин, столицата на Виденското царство, но когато османците завладяват и тази твърдина през 1396 година, реликвата отново е преместена. Мощите на светицата са пребивавали за различни периоди и в Белград, и в Цариград. През 1641 година мощите на света Петка са пренесени в румънския град Яш, където се намират и до днес. Благочестивия живот на света Петка е пример за подражание на всички християни. Дори и след смъртта си, тя продължила да помага на хората. Чудотворната сила на мощите й, вярващите са се уверявали неведнъж.
света Петко, която си тържествуваща майка на небето и всякога най-близко стоиш до своя жених Христа. Непрекъснато се моли за нас, заедно с ангелите, пророците, апостолите и преподобните отци. Добра среща, уважаеми зрители! След църковната част на днешната ни среща, сега е време да преминем към фолклорната. В нейните рамки ще ви разкажем и покажем още много неща за света Петка и народния празник Петков ден. Останете, за да сме живи, да сме здрави! От нашия народ, света Петка се възприема като покровителка на децата. Децата винаги събуждат радост. Затова днес решихме да поставим началото на фолклорната част на предаването с детско изпълнение. Нека да стоплим душите си, гледайки ето тези талантливи деца. Света Петка се възприема като покровителка на децата. Затова днес вече стана дума, но тук искам да добавя, че освен като такава, светицата се почита и като защитница на семейството. В народните легенди тя се описва като змия-пазителка на дома. Затова на Петков ден се носят колаци, като най-големият от тях се нарича на света Петка. Хлябът и къщата трябва да се поръсят със светена вода и всички от семейството да се поклонят трикратно на богачата. Да!
чували ли сте израза бабино лято? В някои краища на България старите хора наричали така месец октомври. Причината за това е топлото време през първата половина на месеца. Точно тези октомврийски слънчеви дни били използвани за прибирането на последната реколта. Заети с тежък труд по цял ден на полето, в градините и лузята, българите нямали време за веселие и забави. Затова и празниците през октомври започват едва през втората половина на месеца. Началото бележи именно Петков ден, 14 октомври. Един популярен народен израз. На Петков ден «Ралото ти да е под стряхата». С тези думи само в едно изречение се обобщава смисъла на празника. Край на полската работа, време е да се посрещне новия сезон – зимата. Започва дългия цикъл на зимните празници. Затова този ден се възприема като специален и се правят курбани и зборове. Празничната трапеза включва овче месо, курбан чорба, яхния с праз, сърми. В празничния календар на българите Петков ден поставя началото на зимните празници. На
Ако сте редовни зрители на Да сме живи, да сме здрави, то със сигурност знаете, че много от народните ни празници са свързани с поверия. И Петков ден не прави изключение. Едно от тези поверия гласи: от Петков ден до Димитров ден не се работи с вълна, не се круи и не се шие. Вярва се, че ако човек облече дреха шита между тези два големи празника, ще се разболее. Петков ден няма да минем без загадка. Отделете минута, за да чуете внимателно октомврийския ни въпрос. Той ще бъде интересен както за познавачите на старинните национални костюми, така и за всички, които се занимават с фолклор. От коя етнографска област е тази носия? Отговорите ви на загадката за месец октомври очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за Да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на октомври. То се знае кои ще черпят на Петков ден, но все пак да ги изброим поименно. Днес специален повод да почерпят за имения си ден имат Петка, Петкана, Петко, Параскева, Параскев. Да ви е честит празника, приятели! Ето една песен специално за вас. Don't go.
В финалната част на днешната ни среща, приятели, искам да ви напомня, че следващото издание на Да сме живи и да сме здрави ще бъде на 19 октомври. Тогава е третият от празниците, посветени на Свети Иван Рилски. Сега от мен и екипа на Да сме живи и да сме здрави. Довиждане и бъдете здрави!